Здравейте! В днешното видео искам да ви кажа как най-лесно можем да се справим с отказите, които получаваме, представяйки възможността за бизнес с Forever на нашите потенциални сътрудници или клиенти. Първото и най-важно нещо е да разберем, че този отказ не е личен и не бива да го приемаме като такъв. Този отказ не е отправен спрямо нас като личност, като професионалист, като човек. Този отказ представлява огледалният образ на страха на човека срещу нас. За този страх ще говоря в някои от следващите видеа. Но този отказ не бива да ни отказва от това, което правим. Какво имам предвид? Този отказ можем да го ползваме и като стимул, като допълнителна мотивация за нашето изграждане като професионалисти, за усъвършенстване на презентационните ни умения и със сигурност ще тренира нашето спокойствие и самообладание. Какво имам в предвид? Колкото повече откази получаваме, толкова повече се задейства нашата вътрешна нагласа и нашия вътрешен усет за това как да действаме на момента, как да говорим, как да се държим. В този случай моят съвет е просто да запазим самообладание и да запомним само едно нещо. Отказът ни води към правилният човек. Колкото повече откази получаваме, толкова по-бързо се придвижваме към този човек и толкова по-бързо усъвършенстваме нашите умения. Затова не спирайте да се срещате с хора. Не спирайте да разговаряте с тях и да представяте възможността на Forever. Това е нашата основна задача. Всички го знаем, както и знаем, че отказите са част от нашата работа. Не е възможно да получаваме 100% отговор да. Затова колкото по-бързо свикнем да приемаме отказът като нещо съвсем нормално и като нещо, което дори е много полезно за нас самите, толкова по-бързо ще напреднем. Не се оставяйте на негативната енергия, на негативната нагласа, на негативизма, който ви заобикаля. И помнете, че този отговор и този негативизъм означават единствено страх в човека, с който разговаряте. Страх от провал, страх, че няма да се справи, страх, че не е достатъчно компетентен и така нататък. Отказите ни